Излъгаха те. Не веднъж, 3 пъти. Първата лъжа е, че младините са за купони. Че на 18, 20, 22 трябва да пиеш, да се забавляваш и някой ден да мислиш за бъдещето. Глупости. Точно тези години са най-ценният ти капитал. Енергия, време, глад. Ако започнеш на 20 и работиш целенасочено, на 25 до 26 можеш да си свободен. Хората надценяват какво могат за 1 година и подценяват какво могат за 5. Втората лъжа е, че всички искат да успееш. Не. Докато си на дъното, те съжаляват. Когато тръгнеш нагоре, те мразят. Успехът винаги идва с хейт. Колкото по-силно светиш, толкова повече сенки хвърляш. Не ти го казвам, за да те спра. Казвам ти го, за да си готов. Третата лъжа е, че ще станеш богат с нормална работа. Да, ще оцелееш, но няма да си свободен. Когато разменяш време за пари, таванът ти е фиксиран. Истинското богатство идва от бизнес, от стойност, от умения. И ако в момента нямаш стойност за размяна, значи имаш работа за вършене. Въпросът е, ще продължиш ли да мрънкаш или ще започнеш да учиш?